Здравейте, уважаеми зрители! В този и в следващия брой на Фолклорна трапеза ще излучим кадри и интервюта от 12-то издание на есенния празник Нощ на самоводската чаршия и фестивал на занаятите, който се проведе в Велико Търново от 20 до 24 септември. С годините събитието се наложи като неизменна част от културния календар на община Велико Търново. Колоритният празник зарадва жителите и гостите на града с богата програма от концерти, шоу, спектакли, театър, работилници за деца, дегустации и още много и различни атракции. Освен артистите, участие в събитието взеха над 60 майстори и производители от цялата страна, които представиха ръчно изработени стоки. Репортерският екип на Фолклорна трапеза посети празника и засне за вас едни от най-интересните щандове на изложителите. Днес ще излучим първата част от заснетия видеоматериал. За днешната ни среща предвиждаме време и за рубриката Етнонаходка. В нейните минути ще говорим за Николден и ще ви покажем как в село Ценово-Русенско приготвят пълнен шаран с ориз за Николден. Това накратко е сценария за днес. Сега стартираме с хубаво танцово изпълнение от концертната програма на тази годишното издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Like that.
сега от сцената на Старопланински събор Балкан Фолк ще ви пренесем на Самоводската чаршия във Велико Търново. В атмосферата на старинната улица, есенния празник, нощ на Самоводската чаршия и фестивал на занаятите, екипът ни направи поредица от интервюта, част от които ще излъчим днес. Първо ще ви срещнем с Албена Попова от Петрич, която ще покаже как се прави ювката на баба Калина. Останете с нас, защото освен рецептата, предстои да научите още много любопитни неща за това традиционно българско тестено изделие. Здравейте! Здравейте! И честити да са ви тези празнични дни във Велико Търново. Как се чувствате тук? Благодаря, много добре. Да дойдеш на гости при болярите, като среща с жива среща с историята на България. Изключително приятно е. Организацията е много добра. Самият град предполага едно прекрасно изживяване за празниците. Намираме се на Самоводската чаршия и всъщност ние правим една кулинарна работилница за малки и за пораснали деца, ювката на баба Калинка. Ще покажем как се точат кори за ювка. Това е една традиция, която е много хубава и много вкусна. Нека първо да уточним откъде идвате вие. Ние идваме от Петрич, тук участваме с продуктите ни от киви, тъй като отглеждаме киви в Петрич, а кулинарната работилница е част от нашите дейности. Така, как правите ювката в Петрич? Има ли разлика в рецептата в другите краища на България? Според мене не, по-скоро има разлика в когато е мирна годината и богата, се слага много прясно мляко и много яйца. Когато е по-бедна годината, всъщност се слагат по-малки количества от тези продукти. По време на войната, тъй като, например, животните са били мобилизирани и са били на фронта, тогава ювката се е правила с пепел от лозови пръчки, тъй като тази пепел е най-мека и най-лесно се е усвоявала, вместо да е само с сурова вода и поради липсата на мляко. В цяла България ювката е традиционна закуска, приготвя се по един и същи начин тестото. Разликата е в тънкостта на корите. Някъде ги точат по-дебели, някъде по-тънки, но като цяло няма някаква тайна и ние не искаме да пазим в тайна нашата рецепта, да я споделяме, за да може повече хора да съхранят тази традиция. Екипът на фолклорна трапеза се спираме първо при вас в днешния ден, точно привлечени от тази кулинарна работилница. Кажете ви какво има сега в тази купа? А в тази купа има 1 кг брашно, пресято, за да може по-лесно да се меси тестото. Има 6 яйца, има половин литър прясно мляко. Това се забърква в едно меко тесто. След като стане готово тестото, се правят малки топчета. В случая ще направим повече топченца за децата, които ще се включат в работилницата. Тя е абсолютно безплатна, за да може всяко едно дете, а също така и възрастни, да разточат своята кора, да си направят снимка, да си вземат рецепта и който иска може да си купи и ювка. Имам чувството, че не за първи път ви виждам тук. Да, ние участваме за пети път. Заради COVID-а имаше едно прекъсване, не сме участвали, сега отново подновихме участието си, тъй като самия град е прекрасен. А ювката ще съхне ли тук някъде? Да, тук сме направили импровизирано място за съхнене на корите. Всяко едно детенце, ако иска, може да се върне да си я вземе след като източи кората. Приготвили сме им диадеми, престилки, точилки, така че има и за малките деца по една малка точилка. Всъщност, хоп, това е моята точилка, тя е на 100 години. С история, много е лека. Да, това е разликата. Можете веднага да усетите новите точилки, които са правени на струк, да. И това. А от какво дърво е вашата? Не знаю, тя ми е наследство всъщност от мама. Баба Калинка, първата година участвахме заедно с нея, след това тя почина и аз реших да продължа тази традиция. И всъщност тази точилка е на мама, тя е наследена от нейната майка, баба ми Люба, а пък всъщност тя е в ръцете е била на баба от нейната майка, баба Екатерина. Така че тя е на 85 или 90 години тази точилка, а кръгът е също толкова стар. Така че те стоят в семейството и това е моята точилка. Нека да видим технологията за приготвянето на ювката. Махам точилките, тъй като те ще ни трябват по-късно. На полеви условия е различно, но пък е приятно. След малко ще се съберат и много деца. Разбърква се тестото. Може да се наложи да се добави и вода, тъй като пресно мляко в случая, тъй като самото тесто
като се използва различно брашно, се държи по различен начин. От ювката ние правим, освен от бяло брашно, правим и пълнозърнаста ювка, правим и ювка от лимец. Също така и от типово брашно. Разликата е, че малко по-трудно се точат тези от това брашно, но пък са така, по-здравословни. Общо взето като чили на око. Да. Интересното за ювката е, че всъщност август месец българските семейства не са ходили вече на полето. Приключила е земеделската работа, а в същото време животните тогава дават много мляко, има много яйца и ювката е форма на съхранение на продуктите. Участвало е цялото семейство в приготвянето на ювката, като всъщност възрастните жени са размесвали тестото, по-младите момичета всъщност са се учили да точат и тъй като за ювката не е нужно да бъде някаква финна кора, е било добро начало за така да признаят, че момичето вече е готово за женене и всъщност да почва да се включва в домакинската работа. На по-малките деца е била възложена задачата, след като се сложи ювката да съхне, всъщност те да гонят мухите, животинките. След като изсъхне ювката, се е прибирала в едни платнени турби и оставала на съхранение. Другата полза е, че всъщност август и септември слънцето е много силно и всъщност има много витамин D, тъй като ювката задължително се поставила на слънце да изсъхне. И е било, това е форма, в която да има хем вкусна, хем и здравословна храна през зимните месеци. Колко време съхне ювката, един лист? Ами ако е слънчево и горещо, в рамките на час, час и половина е изсъхнала. Затова всъщност това е най-доброто време за правене на ювка. Справят ли се дечицата тук? Вероятно по-късно ще можем да заснемем, но... Да. Децата много се радват. Просто родителите не обичат децата да се цапат, но пък те с удоволствие се включват, но също така се включват и възрастните. Мъжете са много добри, те са малко по-срамежливи и по-предпазливо се включват в точеното, но им се отдава много добре. Така че специално за ювката всички така, с удоволствие наблюдават и се включват, тъй като имат хубави спомени от детството си, когато баба им задължително е правила закуска с ювка. Всеки път забелязваме, че деца, които не знаят какво е ювка, обикновено са българчета, които са родени в чужбина или живеят в чужбина. Тоест, все още тази традиция се поддържа според... Да, поддържа се, просто всяко семейство по различен начин си приготвя ювката. След като ни е готово тестото, всъщност го слагаме вече на кръга и започваме да го замесваме. В какви количества са приготвили? Имате ли данни старите, големите български семейства? Колко ювка са приготвили? Нямаме такива данни, не сме проявявали такъв статистически интерес, но от стари снимки, които сме виждали в архивите, всъщност това е било колективно действие на няколко семейства. Събирали са се и всъщност в един ден са точили ювка за няколко къщи, не само за едно семейство, за да може всъщност да се по-бързо да свършат и да използват слънчевите дни. Това ми прилича като на приготвянето на кускус в Родопите. Има ли? Най-вероятно, да. Така е било. Поне в нашия край, старите снимки в музея в Петрич са жени, които седят на земята. Този кръг е сложен на скута им и те всъщност само точат, а останалите се включват в другите дейности, малко като седянка. Като седянка. Да. Само за момент сега. Това тесто ще си почива ли? Още малко му трябва да се източи и след това, като го направиме на малки топчета, ще го оставиме да си почине. И след това вече ще могат всички, които искат да точат, да се включат. Майсторски месите? Ами не бих казала, мама беше много добра, аз по-скоро и помагах. И така, човек като има желание се научава. И пак казвам, хубавото на ювката е, че не е нужно да си перфектен. Висшето точене на кори е всъщност кори за баклава. Там вече определено се изисква умение, за да са тънки и финни. Докато корите за ювка са първите кори, които всъщност младото момиче почва да се учи да точи. Дори и да се смъкна. А и слънцето ще помогне да изсъхне. Да, така че мисля, че всяка жена или мъж, ако му се работи и иска да работи с тесто, може да се справи.
Имате ли любима рецепта за приготвяне на ювка? Ние правим я по класическия начин, слагаме да се вари ювка. Накрая, преди да е готова, добавяме малко прясно мляко. След това я джазираме с разтопено прясно мляко, т.е. слагаме масло, слагаме малко да се загрее, отгоре я поливаме и добавяме сирене. Вкъщи за децата правя ювка с какао. Т.е. в самите кори към брашното, както е сега, добавяме какао и така става сладка ювка, тъй като обичат много шоколада. Другото много хубаво е всъщност за ювката да може да се направи много вкусна лазаня, вместо да се използват корите за... Това е интересна идея, да. Да, всъщност се редите един ред кори и ювка, един ред плънка, запичате го и става много вкусно. Още малко брашно. Преди години един малък ресторант в София взимаше редовно от нашата ювка и всъщност приготвяше такава лазаня. И самия готвач, една млада дама, се смееше, че когато прочитат, че има лазания от ювка, каза просто, това беше обедното меню за всички. Още мъничко му трябва и почваме да го разделяме. Колко топки ще излязат от това количество? Ще ги направя мънички, за да има за повече деца. Нали? Защото някой път се случва накрая вече като свършват и да дойде някой. И дали има едно топче на две, просто за да пипне точилката. Какво най-често ви питат туристите? Аз виждам, докато си разговаряме с вас, че те се спират, усмихват се, гледат ви. И по-скоро питат какво е това. Тези, които не са българи, всъщност питат. Любопитно им е. Те, между другото, се включват в много работилнички. Туристите са по-отворени към забавление от нас. Ние малко се притесняваме. Чуждите туристи имате пари? Да, най-вече чужденците. Децата ги караме, когато са повече и участват в месенето, да броят до 100 и да удрят така тестото и ги караме да броят, за да проверим дали знаят цифрите. А защо се удре? Не, това е когато да им е по-забавно, да им е по... Иначе не помага или помага? Не, помага, ако човек не иска да меси, всъщност помага, нали, тестото по-бързо омеква и е готово за точене. През всичките дни или на събитието ще бъдете? Да, през всичките дни ще точиме ювка, така че който иска може да заповяда да си усети традицията в ръцете. Всяко топче ще го премесите и ще го подготвите? Да, и ще го сложим в нощите там да почиват. Ще ми бъде любопитно да ни покажете как точите и какви са тънкостите на точенето. И след това и ще ви включим. Добре. Може ли да се представите? Аз се казвам Вяра. Вяра, чух, че споделяте спомени от това как вашата баба е приготвила ювка. Може ли да го кажете сега на камерата, на нашите зрители? Запомнила съм като дете. Тя я точеше, замесваше я и така на тънки кори, но я слагаше на слънцето да се суши. След като се изсуши, начупва я така и я слага в тензухини. Торби такива тензухини, даже по нашия край, аз съм там от едно русенско село, както и да е, нали? И ги закачаше, защото едно време нямаше такива специални неща, които да се запазва, и ги закачваше. И зимата винаги имаше готово. Приготвяше се и с захар, и с сирени, и като млечна баница. И беше прекрасно. Много хубаво. И аз сега ми направих впечатление. Ние по нашия край точим една баница, която се казва макарина. Да, чували сме я. Чували ли сме я? Да. Тя се замесва само с яйца. И става разкошна. Нещо е подобно на лазаня. Значи тя се точи. Прави се един голям лист за основното, за голямата, за тавата отдолу. И след това се точат корите, които се нарязват на парчета, във вряща под солена вода, се пускат, вадят се, значи за 2-3 минути попарва се и след това в студена вода се слагат, по нашия край слагаме, застиламе едни кърпи и слагаме просто да се изсуши малко, да я подсушим и започваме да зареждаме в тавата. Отдолу големия лист и от тия
То да ромбоиди така на квадрати се реже това нещо, което е попарено, изсушено и сирени. С много сиренци и зареждаме така от това, слагаме сирени, пак от попарените и най-накрая с един айолю. Даже на село с свинска маса разтопена става прекрасно. Прекрасно ставаш. А кога ви включиха в тези дейности да месите, да точите? О, аз бях малка. Да, от малка. От малка. Едно време се месеше и хляб. Аз съм, майка ми тръгва на нивата и казва, чукваме на прозор, хляба да извадиш. Значи вадя хляб. Така е, аз съм на 74 години. Живей здрава. Дай Боже. И вадя хляба и го завивам и ние по нашия край му викаме трапезници, на някои места му викат месали. Ето ги значи, месалите. Ние сме донесли месалите. Да. И така в нощви се месеше хляба. Да, да. Големи нощви, да. И се присява, нали, с ситото, всичко, брашното. И козунаци разкошни. Разкошни. Много. Аз ми е удоволствие да, като видя и обичам да меся. Благото да е. Много ви благодаря. Аз също ви благодаря за това, че споделихте с нас. Нека да видим Албена какво прави в момента. Тук ли ще си почивате стоп? Да, тук сега го поставяме. Да, да, ще ви дам престилка, точилка. Ще ви снимаме, да. Ето вече има желаеш да точи. Да, да, само мъничко ще го оставим. Това са месалите, с които всъщност се покрива. За да си почине всъщност тестото. Оставяме го. Да, твърто кръг, да, прави се кръгче. Слагате почилките първо настрани. Не, не, вие стойте тук, вие не се въртите. Да, увийте я сега. Така, до край. Да. Тя е много още сумка. Нищо е, на тя много. Снимаме репортаж за предаването Фолклорна трапеза. Бихте ли се представили да споделите какво си мислите, как се чувствате точно в този момент? Ами, здравейте, Преслава се казвам. Да, за първи път ли точите? Ами не за първи, обаче за... За втори. Да. Ами, и трудно ли? Успокояващо, като че ли. Да. И трудно е, като всяко начало. Бихте ли опитала и вкъщи? Разбира се. С децата най-често опитваме. Учим се взаимно. Не се слага сол в рецепта. Малко споменах. В началото се слагат, както казват старите хора, да бягат дяволите. И винаги се точи и приготвя храна, когато човек е здрав. Ако не се чувства добре, е по-добре да не готви храна, тъй като предава така своето състояние в храната, така че е хубаво да си здрав и щастлив. С позитивни мисли, хубава нагласа. Храна, да. Така, още мъничко и сега ще ви дам да се снимате с кората, която заедно източихте. Нали всичко правите заедно? Хоп, ето така. Това е всичко. Това е първата кора и от тук нататък чакаме слънцето да изсъхне и се прибира. Благодаря ви много. Елате да точите после. Thank you.
Здравейте и честит празник! Здравейте, честит празник на вашите зрители! Виждам тук, че сте озаглавили вашия щанд домашен декор. И виждам едно ново приложение на плетенето. Така е, идеята да направя всичко това, което зрителите сигурно виждат на щанда е от стария занаят и от конеца и преждата да го вкарам така, че да изглежда модерно. И много красиво, искам да ви поздравя за това, което сте успели да направите. Вие сте майстор, така ли? Така е, майстор с майсторско свидетелство. До къде стигат мечтите ми в този занаят? О, нямат граница. Могат ли деца да се научат да плетат на една кука? Много ли е трудно това? Не, не е трудно. Могат да се научат. Дори в световен мащаб повечето хора си мислят, че това е занаят за баби, за дами, но в момента, тъй като аз много следя тенденциите в плетенето, има и страшно много млади момчета и мъже, които плетат дори по-добре от жените. Това звучи любопитно, наистина. Наистина е доста любопитно и е много атрактивно, когато видиш мъж или момче, което да плете. А вие самата от кого се научи? Аз съм се научила от моята баба. С какво започнах? Дори нямам спомен с какво започнах тогава, когато съм била дете, но имам спомен, че когато започнах да плета тези цветя, това се случи по време на COVID и едва тогава преоткрих това умение, че мога да плета и започнах с едни теменушки, които за съжаление в момента ги няма. Благодаря ви много. Нека да поговорим и с вашата колежка и приятелка. Предполагам, работите заедно. Да, ние бяхме заедно на изпита за майстори и там се запознахме и така си паснахме доста в това, което правим и решихме, че можем заедно да бъдем на пазара. Днес наистина сме заедно тук за първи път. Какво бродирате? Ами, бродирам предимно бижута, които са на ситна панама с лупа ги бродирам. Също така картички, шевици в колани ги вкарвам, да. Тук съм в клуба по битова култура в читалище Надежда участвам. Там също правим така по програми разни, обучаваме млади хора, които имат желание, разбира се, но учудващо идват много малки деца, понеже преди малко попитахте, нали, дали децата имат интерес. Да, имат и наистина има и момчета, които бродират по-добре от готови са за майстори. Здравейте, добра среща тук на Самоводската чиршия. Здравейте. Как се казвате, откъде идвате и какво представяте? Аз се казвам Стела Георгиева, правим жив шоколад. От Добрич сме, едно село до Добрич, селото се казва Плачидол и там правим шоколада. Ръчно направене. Как така там решихте да правите шоколад? Ами, просто идея на моя съпруг. Реши, направихме си работилница и започнахме да произвеждаме шоколада. Шоколада е без захар, без мляко и без никакви консерванти. Това ми направи впечатление, самия надпис тук, жив шоколад. Жив е, защото няма термична обработка, не се нагрява нищо над 45 градуса и по този начин запазваме всички антиоксиданти на какаото и полезните вещества на меда. Не нагряваме нито плодовете и билките, които сушим, над 45 градуса. И затова всичко остава живо. Какъв е асортимента ви? Какво влагате в шоколада?
шоколада, влагаме какаови зърна, които мелим 36 часа, лешников тахан, който се мели 24 часа, мед и плодове и билки, които влагаме в шоколада. Това е. Какви билки? Билките са тревист бъст, блатна мента, джинджифил и люта чушка, то по-скоро е зеленчук изсушен. Звучи любопитно. Да, това е 80% какао с люта чушка, 2% е изсушения зеленчук. Защо 36 часа се мелят какаовите зърна? Ами, за да стигне до такава гладкост, да бъде като течен шоколад, за да можем да работим с него, да го вложим в форми и да го направим вече като шоколад. Спират ли се туристите при вас и какво най-често ви питат? А какво е жив шоколад? Да, като мен. Точно, да. Това е, което питат, но когато опитат шоколада, стават наши фенови и си купуват редовно. Аз истински ви се радвам за това, което правите. Поздравявам ви за идеята и ви желая успех тези дни тук на Самоводската чершия. Много за това, че се спряхте до мен и ми позволихте да ви разкажа. Тук приключва нашата разходка на Самоводската чаршия в Велико Търново. Но само за днес и само за този епизод на предаването ни. Втората част от серията с интервюта с майстори за наячи и производители, участници в 12-то издание на есенния празник, Нощ на Самоводската чаршия и фестивал на занаятите, ще ви покажем в следващото издание на Фолклорна трапеза. А сега ви каня да останете с мен и с предаването до края, защото след малко следва рубриката Етнонаходка. Заповядайте за участие в Световната купа по фолклор Велико Търново. Деветото издание на Международната фолклорна надпревара ще се проведе от 8 до 13 май 2024 година в историческата и духовна столица на България Велико Търново. Очакват ви много нови запознанства и приятелства, мотивираща конкурентна среда, престижни награди, телевизионно видеозаснемане и излъчване в цял свят. В дните на форума ще се проведат и 27-я Старопланински събор Балкан Фолк и 14-то издание на Българският национален шампионат по фолклор Еврофолк. Заповядайте! Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 20-то юбилейно издание. Очакваме ви от 19 до 23 юни 2024 година в българските черноморски градове Китен и Царево. Заповядайте на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Добре дошли на всички музикални деятели, инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Преминаваме към рубриката Етнонаходка. Темата днес е Николден, празникът на Свети Никола, един от най-почитаните светци. Това е най-големият празник в началото на декември, който се отбелязва във всяка българска къща. По традиция на 6 декември приготовленията са специални и дълги. На празничната трапеза трябва да има обредни николденски хлябове, както и варена царевица, жито, постни сърми, чушки и поп. Но акцент в празничното меню е рибника. Ето защо днес ще видим как в село Ценово-Русенско приготвят пълнен шаран с ориз за Николден. Рецептата ще ни покаже Русица Цветанова. Николден е един от най-обичаните празници български. Честваме Свети Николай Чудотворец. Той се е родил преди много години в Мала Азия. От неговото житие знаем, че още от малък той е бил с характер. На своето кръщение той е стоял 3 часа прав
и не е искал даже да се храни в сряда и петък, строг пост. Свети Николай е бил много добродушен човек. Той е помагал на добрите хора. Веднъж той е спасил от престъпление един богаташ, да не се разори, укротявал е морските бури, спасявал е рибарите, моряците и затова на 6 декември честваме Свети Николай Чудотворец. Хората са много са го обичали и затова са го нарекли Свети Николай Чудотворец. На 6 декември обикновено се готви риба, пълнен шаран, курбан и пълнен шаран с орехи. Защо шаран? Първо, когато един ден той излиза със своята лодка в морето, имало е много силна буря, силни вълни и лодката се пропуква. Тогава той се навежда в морето и хваща една риба. Запушва дупката и така е спасил рибарите от удавени. Оказало се, че рибата е шаран и затова на този ден се приготвя шаран. Днеска аз ще ви приготвя пълнен шаран с ориз. За целта е необходим един шаран около 1,5 кг до 2. Изчиства се рибата от люспите първо, хрилете. Рибата се измива с студена вода на чешмата, хубаво вътре и отвънка. Посоляваме рибата отвънка и вътре хубаво с сол и чер пипер, за да може така, доде приготвим плънката, рибата да престои около 1/2 час. Да се овкуси. Да се овкуси. Оставяме я на страна и през това време започваме да правим плънката. За целта наливаме олио около 1 чашка. Така, загряваме го. Една средно голяма глава лук сме я накълтали на дребно и задушаваме лука в мазнината и малко топла водичка. Да се задуши, а не да се пържи. Така, захлюпваме под капака и от време на време разбъркваме, доде лука умекне. Лука вече почти е умекнал. Слагаме си ориза. Предварително сме си го измили. Ориза трябва да стане леко стъклен така. Даже няма да го бъркаме. През това време си наливаме малко топла водица. О, какво? Нали колкото е ориза, 1 чашка и толкова водица наливаме. Топла водица, за да стане по-бързо. Не се ли спазва пропорцията 1:3? Не. 1:3 е когато се прави курбан, рибата да е върху ориза. А тук тя ориза се е задушава. Нали, можем да преценим. Сега ще налеем топлата водичка и ще оставим малко да се надуй ориза, защото, нали, ви казах, че като се сложи в рибата, той трябва почти да е готов. Така, още малко. Така почна ориза вече да се надува, да поема водичката. През това време аз ще сложа стафидите, ще сложа орехите, малко да се запържат, ще сложа сол, чер пипер, да сложим малко сол, защото и шарана е посолен, да стане много солено. Така, плънката вече почти ни е готова. Сега ориза се и наду. През това време шарана вече е попил солта и черния пипер. Ще си приготвим тавичката, където ще бъде сложен шаран. Подмазваме отдолу
с малко олио. Да не залепни. И аз съм си приготвила тук и ни шишчета, клечки, нали? За да не залепни шарана, ще сложа върху тях. Може, има най-различни, може и върху нарязани колелца от лук. Кой както си притърва. Тя рибата обича и лимон. Добре ли би се получил с лимон? Да, рибата след края. След вече като я поднеса, тогава ще я украсим с краставички, маслинки, лимончи. Така, нагласили сме си тавичката. Сега ще нарежем малко магданоз. Магданоза обикновено се слага на края, нали? Аз съм си го измила предварително и така на дребничко се нарязва за овкусяване. Хубаво би било, ако шаран се пълни от двама души, един я да държи, да помага. А ми хубаво е, но някой път се случва и така. В семейството, като няма кой да помага, по-бавничко. Няма за къде да бързаме. Така, ориза е готов вече и започваме да пълним шарана. Така, ето шарана е измит. Ако остане случайно от плънката, ще я сложим отстрани. Отстрани, да. Ще налеем и повече водица, за да може ориза, защото ориза, когато е отвънка, поема повече вода. А тук вътре в шарана се задушава. Вкуса е определено различен. Да, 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 различен е. Вътре е друго, както и като пълни магнито, съвсем друго. Е, нали, и когато ориза е отвънка, пак е съвсем друго. Вкуса е други. Но вкусови най-различни, кой както си прецени. Хубаво ли трябва да се натъпче? Да, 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 да. И даже ще... Няма опасност така да се скашка, както му казват някои. Не, не, не. Няма, няма. Защото, като го сложим сега да се пече, ще налеем в тавичката вода и от време на време отваряме фурната и с лъжичката заливаме шарана. Постоянно, за да може и вътре да попи и отвънка хубаво шарана да се зачерви, да се изпече. Колко време му е нужно? Ами, колко време... То зависи, нали, колко е горям шарана, но трябва отгоре да има червена коричка. Около 45-50 минути трябва да се пи. На 200 градуса. На 200 градуса, да. Така. Сега. Ще махнем това. И започваме една от най-трудните части за приготвянето на шарана. Да го зашием. Може и с клечки за зъби, но по-е хубаво. Тогава има опасност да излезе ориза или? Не, не. Но по-лесно е. По-е хубаво така да се заши. Малко е трудоемко. Ето, напълнили сме го. Сега, отвътре, от по-меката част, сега, аз ще си помагам с кърпата, защото е малко трудно. Така. Ето така ще го завържим. И след като се изпече, с нощчето махаме конеца. Така, вече сме го зашили. Шарана и ще изрежем конеца. По-големи или по-маничкия шаран е по-добре да се напълни, да се приготви? По-е хубаво по-голям шаран. Да стигне за повече хора. За повече хора. Така, вече сме си нагласили тук тавичката и слагам. То шаран е малко голям. Така. Слагаме го, ще залеем и с малко топла водица. Слага ли се сълчица във водата? Да, малко сълчица ще слага. Той от шарана ще си пусни. Така, даже аз е така слагам. И слагам малко олио така.
на шаранчето. Още малко черри пипер. И така даже леко ще си го намажа с олиото да попи. Слагам още малко черри пипер. Така, и шарана е готов вече да се пече във фурната. Отиваме, мятаме го да се пече. Фурната сме я включили. И след един час ще го извадим и ще почнем да го украсим. Вече е изпечен шарана. Да, шарана сме го извадили вече от фурната. Слагаме го на един поднос. Така, леко с ножчето започваме да махаме конците там, където сме го зашили. Лекичко, да не го разкъсаме. Така. И след това започваме украсата. Зависи кой какво предпочита. Някой обичат зеленчуци. Аз съм решила, защото моето семейство обича, с кисели краставички. Той сезона вече има. И сезона е такъв. Няма много пресни зеленчуци. И така, ще го украсим с маслинки, краставички и накрая ще нарежем и лимонче, защото рибата задължително трябва да има лимонче. Може и цяла краставичка да сложим, кой както обича. Зависи членовете на семейството какво предпочита. Откъде си взимате шараните? От магазина или тук наблизо някъде си ги ловите? Водоеми, които са сладковени? Водоеми, но обикновено от магазина. Ги купуваме, вземаме си ги, изчистваме си ги и гледаме да са пресни. И се познава по хрилете. Когато, нали, хрилете са по-тъмни, значи рибата е по-стара. Рибата е готова вече за консумация, поднасяме и шарана обича бяловинци. Пожелавам на всички николаевци да са живи и здрави, от здрави да не се отърват и да ползват празниците със здраве. На здраве на всички! Честит празник и от мен на всички николаевци. Вървим към следващата рецепта, но преди това си запишете тази. Пълнен шаран с ориз е за Николден. Необходими продукти. Шаран 1,5-2 кг. За плънката. Ориз 1 чайна чаша. Лук 1 глава. Щукани орехи 1,5 чайна чаша. Стафиди 1,5 чайна чаша. Сол 1 чайна лъжичка. Черен пипер на вкус. Вода чаша и половина. Олио 1,5 чайна чаша. Магданоз. За гарнитурата. Кисели краставички, маслини, лимон.
Днес, преди да се разделим, няма да пропусна да поздравя именниците за Николден. Честит имен ден на всички с имената Никола, Николай, Николина, Николета, Коро. Честит празник и на всички рибари и моряци. На Николден празнуват и банкерите. Хубав празник на всички! Последното ни музикално изпълнение за днес е специалният ни поздрав към вас. А от мен и екипът на фолклорна трапеза, довиждани приятели! Бъдете здрави и до среща след седмица, когато ще ви покажем втората част от серията с интервюта с участници в 12-то издание на есенния празник, Нощ на самоводската чаршия и фестивал на занаятите.